Не знам дали може да го чуете, обаче той в момента мърка. И е много сладък. Да. Значи, преди той имаше един биберон, който аз му пълних с мляко и му го давах и той си го фащаше така тук с двете лапички. Аз само му го накланях, за да му тече млякото и той сам си го гризеше. Обаче той го спука този биберон. И сега съм му измислила с една спринцовка да ви покажа. И е много сладък. И той си знае, значи в спринцовката има мляко. Мисля, тя е без игла, естествено. И гледай сега какво прави. Ох, подеш. Ето, в момента той се е хванал с пензовката. Няма да. Чакай. Опа. Майде сам си го дръж. Дръжте го сам. Право. Дай ме буде от кеф. Мълча. И се не ме пуска. Бързако. Слушай, Мълчо. Да. И така, Мърчо изпи 5 мл прясно мляко по този начин. Но ви казвам, оня биберон си беше поне 200 мл. Той се го пиеше с ужасен кеф. И така, да. Това е Мърчо.